Здравейте хора, аз съм Алекс Негеймор, познат като Алекс или като Ел Гиганте. Ако видите ви хареса, дайте пръст нагоре, ако видите кой ви хареса, дайте пръст надолу. Абонирайте се за каналите ми, поставете ме в другите си, поставете в Инстаграм, в Фейсбука, който иска, и най-вече предполагам, че много скоро ще направя пак това също, но дали ще става, не съм сигурен. Така, споделяте го с вашите приятели в социалните мрежи и ще говорим факти за Xiaomi, малко историческо. Най-новото лого, което очевидно трудно Соливано потърсил Google, името Xiaomi означава просто просо и ориз. Това е буддийска концепция, но започва надолу, преди се стремите към върха. Ето така съм при сегашния програм, да кажа, че успяха да стигна до тук. И така как се започва. Xiaomi 1. Така обаче аз искам факти. Но добре. Xiaomi започва като софтуерна компания, преди да направи телефони. Те работят в своя собствен интеграция на Android, наречен MIUI. През 2010 година пуснаха първия си телефон Mi 1 и започнаха своето потом до 2014 взеха първото място от китайски пазарен дял в телефони. Дали щупвах някакви рекорди, правя сертификат с този рекорд на Гинес, дори 2 пъти през време те щупваха Гинес за най-много продавани смартфони за един ден, като правяха 1,3 милиона устройства за един ден. Да, правилно прочетохте 1 милион. Втория рекорд продължение на една година, докато 2017 чупистостния рекорд правяха 2,1 милиона устройства. Mi Fan Festival, на своя Mi Festival, колко са правени в Китай. Сега в Китай сега голяма част не се правят, че са доста правени. Xiaomi. Така е, Xiaomi, както споменахме по-рано, държи място в пазара, само като повече от продажите се правят в китайски права, където се правят най-ексклюзивни неща, като Mi 10 Ultra или Xiaomi CV, като са на ексклюзивни пазара за китайския пазар. Индия в момента Xiaomi в момента също и провежда в Индия пазар на дял, ще мога да с Realme и Samsung. Техните серии Redmi и Poco са много популярни, дори техните флаги продават с висока скорост, въпреки че докато преподават не получават толкова внимание. Страшно продава Xiaomi. Това е много интересен въпрос, на който трябва да се говори, но все пак ще отговоря. Като малък телефон в Китай, но света са хубаво, ако продава всичко връща таблети, лаптопи, слушалки, прахосмокачки и дори туалетна хартия. Да, може дори да купува с марката Xiaomi. Сте ли влизали в Facebook на вашата фон или сте провали техни положения, не сте получавали ръстов, чете нещо в официален вебсайт, вероятно сте видели това сладко зайче. Mito, официален талисман на Xiaomi, шапка му се нарича ушанка или лейфунг в Китай. Така се няма, че те сте завършата неща за Xiaomi. Има интересни, 19 интересни факта, които първи отдел на заработка на камера. Затова Xiaomi има собствен отдел, функционира само върху разработване на камера, вероятно не е знаел. Работи от 1000 души в 9 центъра, включва Пекин, Токио, Париж и Сан Диего. Общо над 10 000 жени работят в Xiaomi и още след през 50 години. Значи, че проместе почва да носят техните интересни страни на Mito.
две най-бързо растящи продаващи обяви извън пък и китайския Xiaomi в момента се вади най-добре през Перу. През третото месечен стък се продават на 40 024%, повече с моя сравнение от миналата година. Но в Перу много хора има проблем с правилното познаване на Xiaomi, така че продавачи трябва да ги поправят. С моя на само също на Xiaomi също музей. Знаете, че може да намерите само в музеите. По-конкретно това самолет на Xiaomi Mi Mix. Моделите Mi Mix и Mi Mix 2 са изложени постоянно в музея Модерно в Подиум в Париж. Голям успех в страните в Западна. През последните няколко години Xiaomi прижава бърз успех в западноевропейските страни. Веднага след един испански пазар всички бяха знали високата популярност на Xiaomi, не само след първите три тези марка Испания водеща Европа последните 3 месеца. Възможите интересно послание на служителите. Ако следвате, че Xiaomi работи на глупаци от тръпки грешите. Някои служители се разправят гранянство, чая или изучава гените криптография. Има и такива, които се изучава атмосферата в университета или до авиационна инженерия. Един служител говори от служителите говори до 9 световни езика. Лица на всички знаят ресна Митю, но Xiaomi има своите истински телефон, по-скоро с посланието, ако прозея в малко социална мрежи, например това включвам при пецета Jack General магазин за кавани. Първият днес може да намерите наречен Бихоми в повече от 100 града по цял свят. Точка на северния. Зелен се намира в етническия кръг Мурманск, Русия, на южния Сантяго, Чили. Първият магазин Home е в Италия. Първите кавани магазини Бихоми в Италия беше магазин търговски център Doors of Rome, които е най-големите в Италия. Въпреки лошото време в Украина дойдоха 300 души, над 300 души. Особено например беше присъствен на волейболиста Иван Зайцев, който държи самокола по-скоростна фърна топка 134 км в час. Мрежата Weibo. Със сигурност сте чували пробването сега мрежа за Китай, Weibo. Това е място, където му прокър с кози информация, но преди социална мрежа лицевали китайци като Шен Деянт, който има 12 милиона последователи, животните и Xiaomi. Сигурно сте чули Xiaomi куче. Освен One Chai. Компанията е основена някои живота, различни видове, направо ще видите котка Хиаозани, който е собствен си дори в офиси. Хора с време. Хора също имат в офис на Xiaomi. Зад китайската версия на лошото управление Hiao Ai и има до 40 те учат Hiao да стане по-добър асистент. Технологичен парк Ми. В Пекин има околичен парк Ми, който марката стила 300 трилиона юана и площ от 340 000 квадратни метра. Този парк е умен. Светлина в парк може да се прояви чрез преводител от Xiaomi, и възможността също се ръководят с помощта на смарт устройство Xiaomi. Фитнес зал, автоматично фитнес зал, който е дълга 16 16:00 има, която насърчава физическа активност между 7 и 12. Най-популярните дейности в жителите на Xiaomi включва кросфит, бокс или дори танци. Пробване напитки в творчен парк има 2 клона Starbucks, зимни включва камел, ядко лате и лава черна мока. Пресад, това е какао в ръвчини, праз кожите на Xiaomi също обичат млякото. Един ден че им поръчва 300 чаши мляко от своите спортни клубове. Знаете ли, че Xiaomi притежава спортни клубове, които имат общо
имат общо 20 от тях и това включва спорт. Включва спорт като пинг-понг, покер и бягане. Точка. Най-атрактивният проявява 300 км на месец, 19. И накрая също има малък въпрос да фора на този въпрос за читатели. Така, точка. Легенда разказва, че всички люди трябва да намазна заплата. Мисля, че това е вярно. И това е от мен.